Когато заработи Народното събрание, депутатите трябва да решат дали имунитетът на Джейхан Ибрямов от Алианс за права и свободи ще бъде свален. А за сега е сигурно, че народните представители от ДПС Ново начало ще гласуват за сваляне на имунитета му. За задочната размяна на реплики между доскорошните съпартийци, разказва Михайла Карабельова. Часове след като прокуратурата за втори път поиска имунитета на Джейхан Ибрямов, депутатът обясни, че научил за внесеното искане от медиите и не отговори дали е готов сам да си даде имунитета. Нека обстойно да се запознае с самото писмо, както и съвета на моите защитници и адвокати, и тогава ще получите съответната информация как ще действаме. За пореден път депутатът от Алианса за права и свободи нарече случващото се с него постановка, но не посочи кой стои зад нея. За нас е постановка, но ми позволете да не бъда толкова обстоятелствен поради предварителното производство, което тече. Наред с обвиненията, Ибрямов коментира и изолацията на Алианса за права и свободи от управленската формула на Борисов. Страх. И тук отправим, то не е молба, а апел към ГЕРБ. Първо, да не пакетират Движение за права и свободи, автентичното Движение за права и свободи или коалицията, която сме се явили като Алианс за права и свободи, заедно с новото начало. Реакция дойде и от ДПС Ново начало, които бяха категорични. Вотът им за имунитета на Ибрямов ще е ясен. И предвид това, което беше представено в деловодството на Народното събрание, което прочетохме преди 2 месеца, за това как той взима белязани пари от изнудване, за това как планира убийство на политическия опонент заедно с колегите си, мисля, че вотът ни е ясен. Всеки друг, независимо дали се казва Джейхан или Иван, всеки, който се занимава с такива мръсни работи и който обича кеша, му имунитета му ще бъде свален. И обясниха, че въпреки, че не са поканени на разговори, не се чувстват изолирани. Няма как да бъдем изолирани, когато имаме 300 000 души зад себе си. И ние сме близо до хората, близо до избирателите си, решаваме техните проблеми и работим за решаването на техните проблеми. В крайна сметка ние за това сме там. Не за да се прегръщаме с другите, не за това да гледаме как отцепниците от ДПС се прегръщат с палача Бойко Рашков, не за това да гледаме как Атанас Атанасов се прегръща с Ахмед Доган. Според Анастасов, целта на националната конференция, която Делян Пеевски свиква, е изчистване на партията. Изчистването на ДПС от тези дерибей, които са останали, да ги махнем. А след като вчера от ДПС Ново начало Кърджали обявиха, че изключват 12 членове на партията, близки до Ахмед Доган, днес хората на почетния председател в областната структура изключиха кметът на града Ерол Мюмюн и още 3 депутати от ДПС Ново начало. За новините на Нова, Михайла Карабельова.